Разбери как почна моя път към дизайна. Здравейте, аз съм Симона Несторова, работя като търговски представител, но винаги ми е било страст да се занимавам с изкуство, затова реших да преквалифицирам с пълната програма на SoftUni Creative. Разбрах за SoftUni от реклама в интернет. Преди това съм търсила подобна алтернатива за обучение в университети, обаче там ми се стори прекалено скъпо и нямаше дистанционна форма за обучение. В SoftUni лекторите са добри професионалисти и говорят на нашия език. Въобще целият екип на SoftUni винаги са били на среща, когато съм имала нужда. Практическата насоченост на обучението много ми помогна да изграждам моето портфолио, с което да си търся работа. Ако наистина силно желаеш да се занимаваш с нещо, винаги можеш да намериш начин. А ако това е в сферата на дизайна, SoftUni Creative ще ти помогне.